И така, здравейте хора, днес ще играем в сървър с брат. Сега ето неговия сървър. Аз съм вкъщи. Ти за Налуцър. Кой се жил тази тераса? Ето Боби, ето неговото пише Боби 1004 влиза. Чакайте сега малко, ето ме. Твоя сървър. Ето те Стив. Стив, ела. Ето го хора, брат ми. Ето му скини. Къде са моите айтеми? Аз отивам за камък. Къде са моите айтеми? Не знам. Дай ми кирка. Дай ми кирката ти. Не, Това е моята кирка. Не, това е моята. Добре, дай ми го за малко. Ох! Извинявай, дай ми го за малко. Аз съм на работа, дай ми го. Ето ти пръчка. Ще ти дам пръчка. Ми трябва пръчка. Нека си направиш пръчка от камък. Ай, дай ми го. Аз ще отивам да взема камък. Ай, къде ми е пръчката? Сам. Дай яски мята. Дай яски все. И така хора. Аз ми взима на малко. Ето тигъм, взима иска. Ето така. Хора, сега аз ще събирам дърво, защото реално айтемите са си диспаунали. Трябва да стои включен сървър, за... Аз взимам камък. За всеки случай да направим нещо. Така хора сега. Аз ще идам. Виждате тук как сме се разобили. Аз вземах камък. Опи му за малко поръчката. Чакай сега да си направим само една ти дам, че другите ми са... На мен ми трябва брадва. Ето ти ги там дърво. Дървото го сложи към другото, чуле. Чакай са. Взимам поръчка. Чакай, аз ке вия на планината да видим. Взимам такава лопата. Аз вземах лопата. Годи ти ми. За кое? За една. Си тук са. Взимам брадва, такава железна. Аз имах железна брадва. Аз вземах дървена брадва. За мен нещо. Мали, иди да посъбереш малко дърво. Добре. Аз ще копам. Добре, ти с дърво. Сега. Защото ни трябва дърво. Кой е сложил това тука? Къде разбира? Ти дървета. Де да не се изгубиш? Нема, аз съм тука. Ето те, виждам те. Аз съм горе на планината. Що правиш там? Копам тия дървета. Аз за сега и тук ще намеря един кол. Аз имам брадва. Ако искаш после отделно да живеем. Ама не, по-добре се заедно. Аз не мога да... Ето, сега аз ще ги тепам, докато ти прави там. Добре, аз ги смятам. Овцо! Ти трепи там. Взех малко 60 камък. 16 ден, не 60. Добре, копам. Ето и кол! Мале, става тъмно! Не става! Но те почина. Ще дай малко да включвам светлината. Или не в другия. Друг път. Сега не знам как ще се включва там. Хора, и сега взимаме кол. Брат ми е там долу, прави нещо. Къща ли правиш? Не, копам да. Хора, това е първият епизод на оцеляване с брат ми. Тогава ще го кръстим поредицата. Да. Ние оцеляхме до сутринта. Да, сега е... Върна се в капан! Плача в капан съм. Извинявай, че тук покопах тук.
От планините ке взимаме такова. От Аз планините. взем дърво. Бобби, на мен ги ме свърши това. И хора, абонирайте се. Аз те копвам по лопата. Хора, скоро ще си направим мина. Аз сега взех кол, само че защото нямаме. И че ни трябваше. Затова сега отиваме към брат ми. Аз съм в къща. Аз те фермер. Къщата ли си? Хора, вече знаем къде има крави. Хора, след малко ще се върна.